При пермакултурата, за тези, които не знаят, ние наблягаме на многогодишните растения. Да, може да имаш едногодишни зеленчуци, но те са в многогодишна лиха. Тоест, самата почва под тези едногодишни растения, тя е многогодишна, тя е перениал, нали? Точно това, което казваш за икономиката, много хора, много агрономи, като им говоря за преминаването от повече тревни, едногодишни кратки култури, нали, за бързата печалба, към нещо по-дълготрайно, като орехи, дървесни култури, защото ние от орехи може да си правим хляб. Винаги ми питат, на кой ще има работа? Как ще работят? Кой ще сее всяка година да ги наем, да се върти някаква икономика, някаква пара? Така че точно многогодишните култури, те също и забавят икономиката.